Gdje se imali? Na družba, ne znam, s ovek na sastizanje kickboks. Mi snimah tam. Da, kad je, dva tjena li samo sutren te lazare. Na prosije. Ajde, sti. Кога бе? Добре. Добре. Ай. Кога? Що ти бил изключен телефона? Кога бил изключен? Не бил изключен, кога някакъв си била. Ви видали двамата какво? Сигурно кога звъна и спря. Не мога да бъде. Да бе. Каза, че по обед звънява. Въобще не е бил изключен никога телефона. Аз ти да се погледнеш. Едва паралто.